Здравейте от магазин Герака. Представяме поредният артикул от продукт от Негама. Това е комплект за вграждане с хигиенен душ. Той състои от няколко компонента. Първият и основният от тях е самият смесител за вграждане. Той има хромирана розетка и ръкохватка, посредством която се задава силата на струята и температурата на водата. По-важното в случая е, че смеслят, освен това, че е с елегантен дизайн, той има и доста компактно тяло за вграждане, което има съответно два входа за топла и студена вода и един изход за смесената такава. Тялото не изисква монтирането на стена от гипсокартон или допълнителна замазка или вкопаване. Изключително лесно и бързо за монтаж. Другият елемент от системата, това е коляно, което има вход за смесената вече вода, изход, към който се закрепя шлауха, и специален отвор с окачвач, на който се поставя ползваният хигиенен душ. Шлаухът е специален за целта, хигиенен, с дължина 120 см и лагер против усукване, осигуряващ по-голяма здравина и време за експлоатация през годините. Хигиеният душ е метален, хромиран, месингов, има старт-стоп палец, посредством който се пуска и спира водата, а също така има функция да работи без да се държи палеца, в случай, че ще бъде използван по-продължително време, като например когато се мие банята, когато се къпят домашни любимци или за други нужди. Комплектът е напълно готов за монтаж и експлоатация.